Здравейте хора, вижте какво имам тук. Минисо придобивка. Айде да видим какво съм си взел. Лабубо Мечо Пух. Вижте го колко е сладко, това е секрета. Ето тук може да видите какви има. Аз искам прасчо, тигъра или кенгурото или Йори, но най-много искам кенгурото или прасчо, е това най-не го искам. Но искам и секрета, който е Мечо Пух като пчеличка. Айде да отваряме, мале много съм се притеснил как да го отворя. Няма да видим сега какво ще ми се падне. Минават хора, малко ме срам. Така, няма да гледам какво има, какво е стикерчето. Ето го тук хора, стискате палци да е прасчо или кенгуру. Това кой е? Това е той. Не е прасчо кенгуру, но пак е сладко. Мечен. Катеричка! Това е Мечо Пух като катеричка с жълът. Много е сладко, хора. Да видим, има ли какво? Има и ето такава картичка. Уникално е. Напълно заслужени 55 лева. Ето може да видите, 55 лева е цената. Ето и отблизо да го видите. Уникално. Страхотно е. Напълно заслужени 55 кинт. Чао!